В сградата на президентството Румен Радев свика представители на основните политически сили, военни, специалисти по национална сигурност и изпълнителната власт в лицето на министър, председателя и министри. На срещата ще бъдат обсъдени последиците за сигурността, економиката и социалната сфера от ескалацията на войната в Украина. Сред поканените лица са още главният секретар на МВР Станимир Станев, председателя на Държавна агенция национална сигурност Пламен Тончев, заместник председателя на Държавна Агенция разузнаване Асен Тутеков и директора на служба в военно разузнаване бригаден генерал Венелин Венев. Очаква се среща да продължи няколко часа, като ще се оценяват рисковете за нашата държава, дори и до евентуалното въвличане в военен конфликт. Българската армия е в постоянна бойна готовност. Засилили сме наблюдението и разузнаването в източната част на страната – това коментира министра на отбраната Димитър Стоянов пред журналисти във връзка с обявената частична мобилизация в Русия. Министър Стоянов изтъкна, че мобилизацията от руска страна носи риск за националната сигурност, но подчерта, че заплаха от пряко въвличане на България в конфликта за сега няма. Както знаете, армията, освен да се изпълнява всеки в да си дейност, е и на границата. Тя е в Каравелво. Бяхме и на пожарите. Армията е там, където трябва да бъде, заяви министър Стоянов. В областите Бургас, Хасково и Ямбул е обявено частично бедствено положение заради миграционния натиск на южната ни граница с Турция. Целта е да се избегнат обществени процедури, за да може спешно да започне ремонтът по горските пътища, някои от тях са трудно проходими и разрушени, а това пречи на работата на граничните сили. Над 50%, над 50 от техниката постоянно е аварирала заради пътищата, по които се движи тук служебният вице-премьер и вътрешен министр Иван Демерджиев, заедно с служебния министр на земеделието Явор Гечев, направи проверка на зоната около граничния контролно-пропускателен пункт Малко Търново. Вълната от незаконни мигранти нараства ежедневно. За тази седмица броят на нарушителите атакували границата е 5864 души, а за предходната 500... 254. Не е тайна, че в трафика има замесени и служители на МВР. Имаме и събрани някои доказателства, които ще бъдат представени на компетентните органи на прокуратурата. Вярвам, че ще доведат и до осъждане на такива служители, които са си позволили да се замесват такива дейности. А аз на свой ред ще направя някои рукади през следващата седмица. Те няма да бъдат свързани с уволнение на служители, но ще бъдат свързани с преместване на служители, защото смятам, че така по-успешно ще можем да защитим съответните места, от които тези служители ще бъдат преместени. Съвместни екипи на Мевере и Горското стопанство започват обходи в Странча. Целта е да се повиши контролът по охраната на границата и недопускане на нелегални мигранти към вътрешността на страната, както и да се противодейства на браконьерството и незаконната сеч. Главният прокурор на Република България Иван Гешев внесе искане в Конституционния съд за обявяване на противоконституционност на част от разпоредба на наказателния кодекс, член 240а, алинея 7 която касае принудително безвъзмезно отнемане на движими вещи собственост на лице, което не е участвало в престъпление и не е било страна в наказателния процес. Съгласно разпоредбата на този член, превозното или преносно средство, послужило за превозване или пренасене на предмета на престъпление, се отнема в полза на държавата и когато не е собственост на деца, освен ако стоеността му явно не съответства на тежестта на престъплението. Към момента в страната има образувани 19 досъдебни бързи производства, свързани с нарушения на изборните права. Получени са 99 сигнала, като 75 от тях са свързани с нарушаване на изборните права на гражданите, а другите са за административни нарушения във връзка с изборния процес. При провежданите акции за купуване на гласове в Стара Загора производствата са 8. А органите на реда са хванали 12 души и са ги задържали отново за престъпления от общ характер, но не и заради купуването на гласове, каквото основно целят да установят. Провежданите акции в страната. В Добрич до съдебните и бързи производства са 9, задържани са 19, основно за притежание на наркотици, кражби, управление на Мепесе след употреба на алкохол и наркотици. 13 са сигналите за купуване на гласове във Варненско от началото на предизборната кампания с общи началникът на ОД на Мевере Варна, старши комисар Атанас Михов. Образуваните до съдебни производства са 5. Случаите се изясняват. Заради избор на ранно пенсиониране, 30 771 пенсионери ще получават урязани пенсии до живот. Това показват данните на Националния осигурителен институт за първите 6 месеца на годината. Преди месеци омбудсманът на България Диана Ковачева се опита да обори в съда практиката за урязване на пенсиите, но Конституционният съд се произнесе, че тя е законна. Ковачева обжаваше член 68А от Кодекса за социално осигуряване. Който предвижда пожизнено намаляване на пенсиите на хора, които са се пенсионирали до година преди навършване на възрастта, но с нужния осигурителен стаж. Те губят 0,4% от пенсията си за всеки недостигащ месец. Все по-малко хора у нас се пенсионират за висока категория труд. Само 19 човека са се пенсионирали през първите 6 месеца на годината с първа категория. Общия брой пенсионирани лица е 25 000. Само 36 човека са се пенсионирали във втора категория, а най-масово е пенсионирането във трета категория труд. През изминалите 24 часа няма регистриран нито един почина от коронавирус в нашата страна. 162-ма са с положителна проба. Половината от тях са невакцинирани. Отново най-много болни са установени в София град. 62-ма. 539 българи се намират в болница. Заради различни степени осложнения на коронавирус. 27 от тях са в интензивни отделения, но хубавата новина е, че в цяла България за последното денонощие има само 5 новопостъпили в болница. Интересен факт е, че за последните 24 часа има 56 човека, които са си поставили още една вакцина срещу коронавирус. 9890 моторни превозни средства са проверени в рамките на разпоредената специализирана полицейска операция за спазване на закона за движението по пътищата. Извършен е контрол на 12457 водачи и пътници. Съставени са 2750 фиша и 910 акта за установени административни нарушения. Акцент в фактите е на на управление от водачи, употребили алкохол, наркотични вещества или техния налози, както и управление на МПС от неправоспособни шофьори. В рамките на изминалия ден са установени общо 22-ма водачи, качили са зад волана след употреба на алкохол. Пети има от тях са шофирали след употреба на алкохол от 0,5 до 1,2 промила, 17 с от 1,2 на 1000, 7 са отказали да бъдат тествани. Под въздействие на наркотични вещества или техни налози са засечени да шофират 39 души, а 6 има спрени за проверка са отказали да бъдат тествани. Около 70-80% от инцидентите на пътя са по вина на шофьорите с малък стаж зад вулана. Статистиката соти, че на пътя у нас средно всеки ден загиват между 1 или двама души, а брод на ранените понякога стига до 50 души. Част от пострадалите получават тежки увреждания, като дори се стига до парализи за цял живот. Плашещо е, че високия процент от инцидентите възникват именно по вина на младите водачи. Миналата година в такива происшествия са загинали над 100 души. Причините са голямата самонадеяност и самочувствие на шофьорите, каза старши инспектор Увечезар Близнаков. Вие сега придобивате права за управление на МЕПЕСЕ. Утре ще сте на пътя и трябва да сте наясно с рисковете, които се крият при движение по пътищата. Не само като водачи, а и като участници в движението. Обърна се той към начинаещите шофьори. Не дейте да нахвърляте способностите си. Сега сте придобили знания и умения, които са минималната основа, а в някои случаи дори не са достатъчни, за да се движите безопасно посъветва още младите водачи инспектор Близнаков. Той добави, че ако не ви е мил вашия живот, поне пазете живота на другите. На въпрос дали са уверени да карат в София начинащите водачи, отговориха почти единодушно с не. Основната причина е изключително интензивният трафик в столицата. В тази връзка той посочи, че би било добре, ако младите шофьори кормуват в присъствието на придружител с по-голям опит. Като основни причини на происшествията на пътя, инспектора набеляза отнемането на прединство, не се образ скорост и неосигуряването на достатъчна дистанция с превозното средство отпред. Той обърна специално внимание на необходимостта от поставяне на колани по време на движение. Недостига на ресурсни учители продължава дори и след старта на учебната година. Децата с специални образователни потребности са изправени пред редица проблеми. Родителите на тези деца настояват за работещо приобщаващо образование, в което да има индивидуална оценка за потребностите и нуждите на всяко дете. Оценката трябва да бъде функционална, да отразява и оценява не само потребностите на детето, но и ресурсите на средата и възможностите за справяне с различните стратегии. Това заяви

директор на Център за приобщаващо образование. По думите му, ми, Министерство на образованието ще реализира такъв проект, в който ще бъдат обучавани достатъчен брой психолози, логопеди и ресурсни учители, които да извършват такава оценка на децата със специални потребности. Специалистът обясни, че много от учителите нямат академична подготовка за работа с деца със специални потребности, особено тези от подстарата генерация. И допълни, че има достатъчно ресурси в интернет, с които учителите могат да се подготвят и да са полезни на тези ученици. Допълни още Дамянов. Седем села в родопите в знак на протест няма да гласуват на предстрощите парламентарни избори. Те са недоволни от отложеното завършване на пътя за граждан белица. Новината бе съобщена от председателката на клуб Горди за гражданци Евгения Боеджива. Няма да гласуват хората в селата за граждан Глогино Рибен дол, Вълчан дол, Планинско, Двето поли и шипка. Към протеста се присъединяват и техни роднини, които в момента се намират в големи градове, заявявайки, че също няма да гласуват в знак на солидарност. Проблемът с пътя е заради отлагането през миналата година на завършването на 7-километрови участък. От Сдружението настояват за среща с регионалния министр най-късно до 27 септември. В противен случай няма да гласуват. Над 23 000 домакинства от северо България вече са получили заявените от тях дърва за отоплителен сезон 2022-2023 година съобщиха от северо държавно предприятие. Държавно горско стопанство Варна също са доставили дървата за огрев на всички желащи към момента. Това са 183 домакинства с над 13 000 кубика. Ръководството на северо държавно предприятие е разпоредило на всички териториални поделения да се предоставят дърва за ограни за местното население с приоритет като доставките по дългосрочни договори с големите заводи са сведени до минимум. За фабриките се вози дървесина, която не става за горене, а именно тополова и иглолисна. С предимство се доставят дърва за хората, които са получили ваучерите си за твърдо гориво. Към момента е ограничена и продажбата на фирми по ценоразпис за сметка на заявките от физически лица. Директорът на предприятието и ръководителите на стопанствата поддържат постоянна комуникация с кметовете на населените места за оточняване на списъците, а където е необходимо, количествата се намаляват до 5-пространствени кубически метра. На населението се предоставя възможност и за събиране на остатъчна дървесина след приключване на сечта в насъжденията. На територията на предприятието през месеците август и септември са комплектовани и добити много повече дърва в сравнение с предходните месеци на годината, за да се задоволи нарасналото търсене. Въпреки това, стопанствата продължават да работят и правят всичко по силите си, за да удовлетворят желанието на хората. В Кипър започва работа първия по рода си комплекс за безплатно настаняване на дощащите се родители на деца, намиращи се на болнично лечение, който бе създаден от Международна благотворителна организация. Изграждането му струва над 1,7 милиона евро, осигурени от частни и фирмени дарения. Модерният център за подкрепа на семейства с болни деца е разположен до специализираната държавна детска болница. В него ще бъдат приемани безплатно и без ограничения във времето престоя родители на малки Хоспитализирани в тази болница, както и в други медицински центрове в кипърската столица. Специализираното лечебно заведение приема най-сложните случаи на деца от целия Кипър, включително от северната част на острова. Новооткрития комплекс разполага с 12 съвремени оборудвани фамилни стаи, всекидневна обща кухня, стая и площадка за игра. Чрез него ще бъдат осигурени условия и възможности за родителите да са близо до децата си, време на лечението им, като ще им бъдат спестявани часове всеки дневно пътуване между болницата, дома и работното място. Както и свързаните с това допълнителни разходи и стрес посочат организаторите на проекта.